Искаш ли още яйца, Бино? Да, моля. Ами ти, Фини, искаш ли още? Вече се натъпках, но да видим дали ще намеря място. Не мога. Не знам дали стомахът работи така, брато. Понякога помага. Няма да го оспорвам. Ах. Ало. Ало. Скъпа, ще е добре. Добре, и аз те обичам. Чао. Дъга белорога ли беше? Да, Фин. Притеснява се, че днес ще ме запознае с техните на обяд. Смятат, че те ще изперкат. Защо не им дадеш съкровището? Абсурд! Това е нашето съкровище. Чакай, разбрах, брато! Ще ги поканя тук по-рано, ще ги омая с невероятния си чар и ще станем най-добри приятели преди Дъга да се появи и така няма да се тревожи. Идеално е. Ще им пратя бърза призмограма. Какво пише? Почакай, конвертирам светлинните лъчи в мозъчни. Навили се, брато. Супер! Да си напудрим носовете. Защо Дъга е толкова нервна? Не ми обясни. Но може би има нещо общо с войната между кучетата и дъгите. Имало е война между кучета и дъги. Ужасяваща война. Хиляди години дъгите са се били с кучетата за кристалното измерение. Но сега сме си супер. Братле, родителите й сигурно са изпълнени с омраза заради войната. Те ще видят, че си куче и ще забранят на Дъга да се вижда с теб. Не, никога няма да се случи. Не си го обмислял достатъчно. Може да се случи.